Какво губим, когато имаме силно кръвотечение по време на цикъл и как можем да си помогнем с продуктите на Aquasource? Когато имаме силно кръвотечение по време на менструален цикъл, тялото губи не само кръв, но и важни микроелементи и хранителни вещества, което може да доведе до редица здравословни проблеми в последствие. А какво губим? Губим желязо. Най-често води до желязодефицитна анемия, която се изразява в умора, бледност, отпадналост, задух. Феритин. Запасната форма на желязото също спада, дори преди да се развие анемия. Витамини от група В, особено B6, B12 и фолиева киселина, които участват в образуването на червени кръвни клетки. Магнезий, важен за мускулната функция, а недостигът му може да засили спазмите. Цинк и други микроелементи. Загубата им влияе върху имунната и хормоналната система. И като обобщение, хормонален дисбаланс. Често причина за обилен цикъл е излишък на естроген и недостиг на прогестерон. Как можем да си помогнем? Отново с продуктите на Aquasource. Антиоксидант, който изчиства лимфната система. Коластра и афа водорасли. Всички знаем, афа водораслите са богати на витамини от група В, фолиева киселина, а коластрата ни осигурява имунитет на готово и подпомага достигането на желязото до клетките. Магнезий, новият ни продукт с 4 съставки магнезий, които са напълно усвоими от телата ни. Moon Balance и Moonrise, кремът Moonrise, които ни осигуряват хормонален баланс. Пишете ми и заедно да изготвим най-правилната комбинация за вас.